Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 22 декември, четвъртък. В първата минута ето и по-важното за деня. Накратко, бъдете с нас. Предколедно в Петрич бяха наградени даровитите деца и ученици. Води се разследване за извършено престъпление от две лица под ръководството на районна прокуратура Благоевград. Туристи от 108 националности са посетили археологически обект Античен град Хераклея Синтика в местността Рупите. Успешна година с реализирани много от заложните проекти, равносметката на кмета на санданското село Поленица. С гран-при наградата от фестивала Рига Симфони се завърна Крум Крумов от вокално студио Сгушена звездица Петрич. Коледен турнир по футбол организира футболен клуб Спорт Вилаж Сандански. Даровитите деца на община Петрич бяха наградени днес на празнична предколедна церемония. Всички, които получиха награди, са постигнали високи резултати на олимпиади, конкурси и състезания. Най-много бяха наградените участници в областният конкурс «Направи добро за Коледа». Таз годишното издание, ето и подробности. С вълнуваща изява в символиката на Коледа, подготвена и представена от децата на група Калинка при детска градина номер 3 Слънце, започна днес церемонията в Петрич за награждаването на отличените в трите направления на конкурса «Направи добро за Коледа», организиран от Общински детски комплекс. А в основата на тази церемония е Община Петрич, а наградите се връчват по линия на приетата от Общински съвет програма на мерките за закрила на деца с изявени дарби. Няма по-добър начин да приветстваме тези дни от това да наградим най-успелите и надарени деца от община Петрич. Трудът на деца и ученици, постигнали високи резултати в областта на изкуството, литературата, науката и спорта от община Петрич, днес беше уважен. Наградите връчиха заместник кметът по хуманитарни дейности Нина Попова и председателят на Общински съвет Светла Данаилова. Общо бяха раздадени 90 индивидуални и колективни награди. Да продължава да ни радва със своите успехи младото поколение, пожелава нашият екип да имат винаги резултати, съизмерими с труда, който полагат. Припомняме, че в чест на празника на Петрич 28 октомври също бяха наградени даровитите деца и ученици на общината заради успехите им към тази дата. Днес това се случи и за всички други, постигнали такива от тогава до днес. Весели празници! От ръководството на районна прокуратура Благоевград, териториално поделение Петрич води разследване за извършено престъпление срещу две лица – физическа саморазправа и грабеж. Около 20 часа на 14 декември тази година, според информация на прокуратурата, на кръстовището между улиците Бабуна и Дуна в град Петрич е бил нападнат 26-годишен мъж. Спрямо пострадалия е направен опит за грабеж. По същото време били нанесени удари и на друг мъж, при което насилствено са отнети 73 лева. Самоличността на извършителите е била установена от органите на реда. Двама непълнолетни. С постановление на наблюдаващият прокурор, те са привлечени в качеството на обвиняеми и са задържани за срок до 72 часа. Едно от пострадалите от деянието лица, мъж от село Дебрен, област Перник, е настанен в болнично заведение. Претърпява е операция, при която му е отстранен далакът. Районна прокуратура Благоевград внася в съда искане за взимане на мерки за неотклонение задържане под стража спрямо обвиняемите две лица. Туристи от 108 националности са посетили вече археологически обект Античен град Хераклея Синтика в местността Рупите, Петричка община. Това сочи статистиката, която води на място екскурзоводът на обекта Николай Малчев. По негова информация и прогнозно до края на годината ще бъде реално подобрен постигнатият рекорд по отношение на туристопотока в античния град Хераклея Синтика, отбелязан през 2019 година. Обобщаваме в следващия репортаж. Знаковият в туристическо отношение обект за община Петрич, античен град Хераклея Синтика, продължава да поддържа устойчив интерес. Туристите от различни държави посещават античния полис в местността Рупите, за да видят разкритото през годините на проучвания. 2022 ще бъде доста добра по отношение на потока туристи и реализираните приходи, казва екскурзоводът на обекта Николай Малчев.
Тази година се надяваме да подобрим рекорда от 2019 като посещаемост. Може би след COVID-а хората се раздвижиха и доста като приходи и като хора имаме доста тази година. Може би ще прехвърлиме, не знам, то трябва да проверим по касова книга, но мога да прехвърлиме и над 50 000 само като приходи, което е страшно много за Хераклея. Какъв е профилът, отново ще ви питам, на туристите, които предпочетоха да дойдат през тази 2022 година тук? Профилът при нас е много специфичен, може би над 90% това са семейства, с коли, с деца. Рядко идват групи, може би заради факта, че така все още основният път, който нали, туристите от трупите не е оправен, но основно семейства. И това много ме радва, защото семейства, които са заинтересовани, имат интерес, а не просто така тук да дойдат да се сложат един печат и да си тръгнат. Коя част от античния град, от това, което поне е разкрито, ги впечатлява най-много и за къде търсят повече информация? И ми впечатляваше ги много статуята. Сега ги пращаме в новия музей, което е до некъде е хубаво. Ние тук хората, които идват, ги пращаме там да разлият нещата. Мащабите на града, когато им говориш, това е, няма 1% от града. Впечатляват ги, разбира се, красивите мраморни колони, капителите горе, самата тоалетна, която е, може би най-много се снимат сега при нея, и огромните развалини от по-старите градове, които се видят, когато минаваш по пътя. Хората са много впечатлени и винаги ме питат кога ще бъде изкопано, но това не зависи от нас. Такива огромни градове се копаят за векове. Водихте една интересна статистика за туристи от различни националности. Имаме ли увеличение? Да, още една държава дойде, хората на държавата от Папа Нова Гвинея, което на мен беше много интересно. Това е един петричанец, който е женен там от 30 години, докара семейство тук. И това стана 108-та държава, вече почти повече от половината свят са минали през Хераклея хора. А те откъде са разбрали? Еми човека от интернет публикува, там явно в интернет някой публикувал, той, защото дъщеря му получи в Сингапур. И в университета тя е видяла някакви клипчета, свързани с Хераклея. И така, когато дошли на Петиш, първото място, което дойдоха, бяха тук и около 2 часа си говорихме. Много интересни събеседници бяха. Сега ли е най-слабия сезон? Определено, ноември, може би края, до към празниците декември, така посещаемостта е по-слаба заради времето, но събота и неделя си има хора. А очакваме след коледните празници до към нова година, до 1 януари, тук винаги посещаемостта е много голяма. Пак зависи от времето, ако е хубаво и не е дъждовно, идват хора, да. Но най-слабия сезон е, по принцип, да, зимата. За Хераклея Синтика предстои реализирането на проекта за социализация на обекта. В тази посока ще се създаде подходяща туристическа инфраструктура, включваща туристически пешеходни пътеки, платформи за наблюдение, места за отдих, рекреация и почивка. Ще бъде изграден паркинг за автомобили, автобуси и каравани. Предвидени са още атракциони, показващи римските традиции в управлението и използването на водата. Успешна година с реализирани много от заложените проекти. Това е равносметката, която прави кметът на санданското село Поленица Гаврил Цветанов. Най-значимото за 2022 остава изграждането на резервоарът за питейна вода, обект над който все още се работи. Определям годината като успешна и ползотворна. Това каза кметът на село Поленица Гаврил Цветанов пред нас в равносметката си за 2022 година. Голяма част от заложените в началото на годината проекти и цели вече са изпълнени, а някои продължават да бъдат в процес на изпълнение. За трети пък се чакат финални решения. В момента се прави резервуар за питейна вода, който беше крайно необходим за около 360 000 лева. В момента е обявена поръчка за преката пътека, ние както и казваме улица Райски път, за около 260 000 лева и след нова година ще почне да се прави, има избран изпълнител, което е много хубаво с лампа, с половината е с пейки и другата половина е улица. И хората да могат да се движат и по-късни часове, нали, да се прибират пеш. Без коли. За първи път на гробищния парк прекарахме питейна вода. Това е близо подготовка, близо 2 години. От миналата година почнахме и тази година за Черешова задушница вече водата течеше. До сега алтернатива беха направили колегите при мен от поливната вода от резиденцията, но тя повече от 4 години не работи. И това също беше с помощта на община Сандански. То не спомща изцяло, нали, финансирано от община Сандански, но имаше много препятствия, които бяха преодолени близо година и 7-8 месеца.
Друго, което мога да кажа е, влиза в сила, в момента се обявява стадиона, вече последна процедура, обявяване за заповедта на кмета, дошли са писмата до заинтересованите комши. И вече имаме терен от 11 декара, което сега вече след една година, като влезе в сила заповедта, 10-15 януари, кмет обеща, има нещо предвид, да търсим публично-частно партньорство за изграждане на така необходимия стадион. Ние имахме футболен отбор, който съществува 5 години и поради липса на стадион, един път играем на Санаски, един път на Склава, един път на Струма и на отбора се разтури от само себе си, момчето отиваха да играят по другите отбори. А спорта, аз съм бивш спортист, спорта е единственото нещо, което учи от малък на ред, на дисциплина и малко по-далеко от компютрите, от дрога и така. Затова ни е крайно необходимо. Ето тук на този площад се играят децата, обаче едните по-големите ритат мач, другите искат малко и така, просто неудобно. Просто на 1500 човека село е крайно необходим и стадион. За следващата година Гаврил Цветанов е заложил повече инфраструктурни проекти, защото част от улиците имат нужда от ремонт. Следващата улица Кирил и Методий е за смяна на водопровода. Ние сме го дали, всяка година го даваме. Улица Кирил и Методий около 200 метра, улица Единение, безобразно стояние, улица Яне Санаски. Това са трите. И улица Яне Санаски има само настилката, докато на улица Единение трябва и бордюри, и тротуар. А на улица Кирил и Методий, срещу кметството, тя в центъра на селото, задължително трябва смяна първо на водопровода, за да може, нали, защото той е стари интернитов водопровод повече от 50 години. Това е основното. Това е основното за година и стадиона. И през тази година, наред с важните проекти, вървяха и празниците в селото. По традиция бяха проведени ритуалът по изпращането на първокласниците в първият им учебен ден, празнуването на Бабин ден, велообиколка по случай празникът на децата 1 юни и още много. А на 25 декември предстои празникът на виното в село Поленица, където освен че ще бъде отличено най-доброто вино, ще бъде проведен и благотворителен базар. С гран-при наградата от фестивала Рига Симфони се завърна Крум Крумов от вокално студио с гуша на звездица Петрич. Той и Кристина Йосифовска взеха участие в престижния формат в съревнования с стотици изпълнители от различни националности. Допълваме по темата в следващите минути в разговор с вокалният педагог на Крум и Кристина, госпожа Таня Точева. И в далечна Рига оцениха вокалните възможности на двама изпълнители от Петрич. Крум Крумов и Кристина Йосифовска от вокално студио с гушена звездица очаквано представиха достойно общината и своя ръководител Таня Точева на престижния фестивал в латвийската столица, където участват за първи път. Крум излезе на сцената с две песни, а Криси пя в три направления на конкурса. Удовлетворени от представянето, изразява ръководителят на Крум и Криси Таня Точева. С много емоции. Програмата на фестивала Рига Симфони беше изключително богата. Имаше много мероприятия, на които децата се забавляваха, на които те станаха приятели. И в последствие самия конкурс те се подкрепяха взаимно, независимо, че са деца от, мисля, че 15 или 16 държави участваха в конкурса. Започна с един концерт в катедрала Мария Магдалена в центъра на Рига, където там пя от нашия представител беше Крум Крумов. И след като той приключи с изпълнението си, колегите казаха, имахме чувство, че ангелите слязаха от небето. Крум и Криси. Това бяха децата на вокално студио с гушена звездица, които пяха в Рига, отличията с които се завърна. Крум след ожесточена битка, защото в конкурса е с няколко категории. И във всяка категория детето получило най-голям брой точки се състезава за голямото гран-при. Крум безапелационно спечели и това, което на мен ми хареса е, че журито, които бяхме по време на конкурса във всички категории,
не беше на последния тур, където се бореха за гран-при. Там бяха колеги, които не присъстваха по време на конкурса. Това са латвийски музиканти, известни и популярни, преподаватели в консерваторията, които нямаха представа за никаква за децата и трябваше всъщност тези 7-8 деца, които се състезаваха за гран-при, които стигат до финала, те да ги оценят. Но както каза директора на фестивала Елена Швилпе, казва Крум просто безапелационно спечели. Там борбата беше, казва, на стотни. На стотни. Кризи също много хубаво се представи. Тя пя в категория фолклор, където изпя Девойко Марихубава с много красив аранжимент на Светослав Лобушки, съвременен. Участва също в категория песен народен език и световен хит. В фолклор тя спечели втора награда. Беше прекрасна. В категории на песен народен език и световен хит спечели трети места. С нощи в залата на общината вокалният отбор на Таня Точева сътвори блестящ коледен концерт. Тази вечер продължават във втората част. И загледана в тях, в мечти бутавам пак и се степлие така. От кога я чакам, от кога я чакаш ти, къщи концерт-спектакъл под надслов «Ой, Коледо» на Народно читалище Отец Паисий град Сандански, събран на една сцена. Всички школи и самодейци на културната институция пред публиката те се представиха с най-доброто от своя репертуар. За атмосферата на концерт-спектакъла «Ой, Коледо» допълваме в следващите минути. Празничният концерт-спектакъл «Ой, Коледо», организиран от Народно читалище Отец Паисий, 1919 град Сандански, събра родители и гости в Дома на културата. Повече от 10 школи се изявиха на сцената, всяка от тях със свой колоритен, интересен и празничен репертуар. Цветна палитра от танци, песни, традиционни обичаи, музикални и поетични изпълнения бяха изпълнени от талантите на читалището. Най-напред коледната трапеза. Това, което виждате пред вас, е коледната трапеза. На нея ние трябва днес да подготвим и да насложим най-различни ястия, това, което се е родило на нашето поле, на нашата градинка и ние да сме го направили. Запалваща и огъня на неразбраните и галящия зов на любовта. Пожелания и поздрави към гостите на концерт-спектакъла отправиха и председателят на Народно читалище Отец Паисий 1919 Галя Вангелова, както и кметът на община Сандански Атанас Стоянов. Пожелавам ви много здраве, хармония, толкова много силни моменти, които да спират дъха ви през 23-та година и ви пожелавам една весела Коледа и щастлива нова 2023 година. Благодаря. Заповядайте, господин Стоянов. Добре, че на всички ми то всъщност не останаха и хубави и красиви думи, и вярни, разбира се. Хубаво, красиво, библейско, християнско, истинско и българско. Всъщност какво повече да кажем? Не красно, а прекрасно.
прекрасен, не концерт, както господин председател каза, концерт, спектакъл, концерт, спектакъл, сътворен с библейска мисъл и слово и разбира се с народен песен, танц, хора от извора и корените ни български и разбира се всичко това не от кой да е, а от този, който трябва от духовния храм, културния и духовен храм на Сандански, наречен Народно читалище, отец Паисий, светилникът на нашия град, който свети вече повече от 100 години, колко стана госпожа Писада, 103 години вече, 102, 103 години, свети и ще продължи да свети, докато ги има и тези прекрасни малки и големи, стари и млади самодейци, читалищни деятели, ваши деца, ваши внуци, наши родини, приятели и близки, всички онези, които отъждествяват смисъл на читалището през всички тези години. Благодарим ви от сърце, благодарим ви, че ви има. Наградени бяха ръководителите на школите и съставите от Народното читалище, за това, че и през тази година продължиха да развиват и популяризират дейностите в читалището и да печелят награди и призове от свои участия в България и чужбина. Коледен турнир по футбол организира футболен клуб Спорт Вилаж Сандански. Участие в спортното събитие са заявили както школи от града Домакин, така и от Петрич и населените места на територията на двете общини. Футболен клуб Спорт Вилаж организира днес детски футболен турнир. В него взеха участие децата от набор 2015 година. Емоциите в залата бяха големи за участниците, които още в първия матч показаха своите футболни умения. Правим този турнир за децата, за да отбележим идващите празници и да им донесем още повече настроение преди Коледа, каза пред нас треньорът и организатор Методи Тушев. Днес на 22-ри направихме турнир за 2015 година, където участват 6 отбора и така да стане и хубав празник за децата. С отборите, които участват? Еми Разлог, Викрен, Спорт Вилаж, Комити и Огражденец Карналово. Само в един ден ли ще се проведе турнира? Ми да, само за един ден ще е турнира. Играе всеки срещу всеки, смисъл за първо, второ, трето, четвърто, пето, шесто място и така. Да стане специално един хубав празник за децата. Това е традиционен турнир ли или тази година за първи път го организират? Еми не, за първи път, но смисъл това не беше идеята така за така предколедно, така да останат така щастливи децата, да завършим годината така с един хубав турнир, детски и така да се радват децата, това е целта. Само набор 2015 ли ще се включат? Еми само набор 2015, мислиме след нова година до към 20 януари да направим за 2016 година, евентуално ако се организираме и така, но мисля, ще го направим. Да може за по-малките да играят. Какви ще бъдат наградите за победителите? Ще има грамоти, ще има купи, ще има по една топка. Така мисля, че са доволни децата. Но не е това най-важно. Важно е така да трупат опит на тази възраст, защото наистина нямаме толкова участия. По принцип, защото са малки. И така да взимат повече участия, да взимат повече мачове, така да трупат увереност и така. Коледния турнир взеха участие в футболни школи от Сандански, Петрич и населените места в двата града, както и региона. Остана да ви запознаем с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната през следващите 4 дни. Петък сутринта ще бъде по-хладно, като на места са възможни слани, а около водните басейни в котловините – мъгли, с температури от около минус 2 до 3 градуса. През деня ще бъде предимно слънчево, с времени увеличения на облачността след обяд над западните райони. Вятърът ще бъде слаб до умерен от изток-северо-изток, максимални температури между 9 и 14 градуса. В събота облачността ще бъде променлива, често значителна, но над централните и източни райони предимно средна и висока. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за месец декември. Минималните температури ще бъдат в интервала от 0 до 4 градуса, а дневните от 7 до 11 градуса на северо-запад до около 15 градуса в източните райони и северно планините. В неделя времето отново ще бъде слънчево с краткотрайни увеличения на облачността. Топло, с минимални температури от 0 до 5 градуса и дневни стойности от 9 до 14 градуса. В понеделник времето остава без съществена промяна.
Сутринта остава по-хладно, а през деня облачността ще бъде разкъсана и с повече слънчеви часове. Максималните дневни температури ще бъдат в граници от 10 до 15 градуса. Така в събитие видяхме 22-я ден на месец декември. Желаем ви спокойна вечер с телевизия Запад. С още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново утре.